Здравейте на всички, аз съм Флошимен, днес ще снимаме клип. Роботмен, обърках се. Така, Minecraft Pocket Edition. Така, днес ще покажа един сид за феновете, който не знам дали ще действа при мен. Така, сидът е 8.0 5, 9, 6, 7, 6, 7, 6, 3, 7, 3, 7. Ето, запомнете. Create Word. Първо сме на Creative, за да видите за какво става дума. Така. Чакаме. О, ето спаuna ни. Селото. Трябва да видите село. Това село би трябвало да има такова кладенец. Но аз не виждам кладенеца, което е кофти. Още не ми е рендерирано. Малко ми лаги, защото съм на такъв с такъв източник снимам. Вижте колко време отнема, за да цъкнете. О май гад, взех ограда. Така. Нека да видим. Съжалявам, че така цепи. Ще видите, че има вход на някъде. Ето, вижте, дами и господа. Ето. Дори има тук и такива. Знаете ги. Те са едни като баболечки. Съвсем същите. Така. Малко съм тих. Хора, вижте се пак. Аз не трябва да издавам този сид, но заради феновете. Това е първият клип, който качвам на Майнкрафт. Тъй, че съобразение малко моля. Намерих някаква тъмна част. Но да знаете, че има и Ender портал. Просто не мога да го намеря. Така. Мога да ви издам една тайна на сървър в Майнкрафт, но трябва да съберем лайковете. Фък. Така. Fuck you. Мисля да... Адски много лаги, хора. Не знам за вас. Много лаги. Ще се опитам да го поправя. Така. Шу е програмата.